всички до Xbox 7. Аз съм Брюс 2001 и играя насам в Yoshi's Fun Server. Не знам колко е фън, но играя го и с приятели, доста е фън тук. О, фък, лага. Що не лага, бе? Айде да видя на какво ми станало, бе. Ба, какво съм направил тук, бе? Трябва да гласа на лоу, бе. Вече не ми лага. No lag. Бе съм си нагласил качеството да ми е на много качествено. Този да ме смачка. Фак. Само, яка кола. Ползвам мод. О, шит, след малко ще ми свърли. Малко играта може да ми свърли. Това пъти, че не мога сигурно дали ще бъде качено в бот. Ако е качено, ме сметне за голям късметлия, задето не ми е бъгнало, задето играта ми не ме е изфърлила след толкова грешки навсякъде. Къде видите го е в чата. Работвах системата. Бъг с радиото. Любимата им песен. Stand on the block, selling cooked up rock. Money busting out my sock, cause I really was blocked. That was what kind of things, swinging jackets and jeans, magazines, anything, just to hustle a beat. The cash was coming fast, money grew like grass. People hungry for the blast that don't even last. Didn't wanna be involved, but the money would get you. Getting richer and richer, to believe the picture, but still supply. Some people I knew died, murders and homicides, the bottles of suicide. Money, jewelry, living like a star, and I wasn't too far from a Jaguar car in a small town casino. The town's Al Pacino, to all of the girls, a pretty boy Valentino. I shot up stores and I kicked down doors, collected scars from little neighborhood wars. Many legs I broke, many necks I choked, and if provoked, I let the pistol smoke. Loyal members in the crew, now down with the game, selling nickels and dimes, sunshine or rain. What I have is bad, from my shoes to my bag. In the first time in my life, loaning money with dad. Now the tables turn, and my lifestyle switches. My name is Gucci Rap, I'm on the road to the riches. Това си ми любимата песен. Вим по кой радио? По Радио Хикс. Ще послушам още малко песен по Радио Хикс. Но по-тихо. О, шет! Какъв малък герой ми струва ми си то. Какъв тапаго е. Да, вземам. Какво направил, бе? Додо! Сега ще летя. Много песен. Чакам няколко минути да свърши това. Ако не свърши до... Така, ще... Показах, бе. Слушай, докато какво да слушай. Ако не дадат пак моята песен, да клипа. Слушай... Всъщност, ви влез този сервер, ако искате, ще ви дам IP-то на този як сервер. И ще ви дам скайпа да говорим и да играем в него. Да, само ако искате. Няма да ви дам всяка стане, защото ме остави да не се изяви новото долу.
А също значи, че ако се водите в самолет и човек се бъде в самолета и той се взриви, няма се взриви и при вас. А само при него и той е само ще умре. Така че не мислете да вкарате някой да го убивате с самолет. Той, кой ще лета тук? О, ако напише това за 1 минута, ще течела много точно. Саня. Това трябва да се отдалеча нагоре. То сега ще го пребия. Boost going down! О, фък. Мислих да го убия, то винаги съм искал да убия този с буса. Сега ще купа малко. Те тук ми е любимият абонейшън. В Комалот. Ето го. Ето го ме скупа. М4, разбира се, какъв тяк 47. МП5. И това са моите оръжия. Сега отивам сега ще буса. Отивам до Yoshi's Fun Server Lobby. И тук няма да трепа никой, той не е тук. О, яко оцени, епа. Ето го. Буста. Ето вече съм тук вътре. Bulldoing Ground. Ще го почакам да спре и ще го гръмна. Да, това беше. Айде, чао. Ще ви дам IP-то, ако искате скайпа ми да си пишем и да играем, както казах. Просто им пишете коментари на клипа. И да, ако видите клипа с лошо качество, не гледайте. Не казвайте, ама че тъпо, няма да гледам вече клиповете, просто стават около 5 гигабайта и няма как да ги кача в VBOX. Ако ги качам в YouTube, ще има да се кача 2 дена. Така че... Айде, чао!